се в храм Свети Свети, първовърховния апостол Петър Павел, град Велики Преслав. Това е един от най-старите храмове в Шуменска духовна околия. Той е построен през 1808 година в Копане, понеже е бил строен през Турско и тогава с указ на султана са се строили в Копане храмовете, за да не бъдат високи и величествени. Характерното трикорбен е храма с амбон, който символизира Ноевия ковчег, балконно пространство, където на времето са се подвизавали жените, а мъжете са били в долната част на храма. Иконите са Требненска школа, шедьоври, храмовата икона на Свети Апостол Петър и Павел, която се намира от лявата страна на Света Богородица, е рисувана 1885 година. Най-старината икона, това е на Свети Пантелеймон, най-въвдясно на иконостаса, 1866 година. Той е покровител на лекарите, както знаете, а светите първовърховни апостоли Петър и Павел се смятат за покровители на град Велики Преслав. Иконостаса долу са старозаветните сцени, Адам и Ева, грехопадението, втория ред се нарича царски ред на царските икони и отгоре малките икони на иконостаса, които са, те са отражението до възкресението на нашия Спасител Господ Иисус Христос и разцвятието, на което е подложен най-отгоре на иконостаса, където побеждава двата змия, това символизира злото, нали, чрез своята кръстна смърт, той смъртта побеждава и възкръсва за вечния живот, което ние завещаваме на нас, всички православни християни. Този амбон в тези храмове, които е, се ползва за проповядване, когато на втория ден, на второ възкресение, се четат евангелията на различни езици и оттам се проповядва. Това е шедьовър на местен дърворец бар, иконата на Света Богородица с младенеца. Тя е от 3 години в подарена на храм Свети Апостоли Петър и Павел. Всяка неделя се извършват богослужения, кръщавки, венчавки. И имаме неделно училище, трапезария социална всяка неделя. Хората, които посещават храма, не ги делиме на социално слаби или на богати и бедни, а за всички раздаваме милостията, което с помощта на църковните настоятели и с помощ чествователи се осигурява.